от Беатрис за нейния съпруг Фори по повод неговия рожден ден. Този поздрав е от Беатрис за нейния съпруг Фори. Е най-бареске, е фориске, е шампионеске. И поздрав от бащата Фори и майката Беатрис за нашите деца, нашата гордост и сила. И за Десислава и Любомир, брат и сестра, с усмивки топли светът ни озаряват, с любов и смях изпълват всеки ден и час. Фори и Беатрис винаги до тях стоят, за децата си се борят. И поздравът продължава за Фори, патрона от Добревци. Няма кой да го бутне шампиона. И поздравът продължава от Беатрис за нейния съпруг Фори по повод рождения му ден. Одел бахтай с типе, тедел меромес, винаги наопред е жал. О шампионо са недобревци аша. Дами и господа, този поздрав е Беатрис за нейния съпруг Фори по повод неговия рожден ден. Този поздрав е от Беатрис за нейния съпруг Фори. Е най-бареске, е фориске, е шампионеске. И поздрав от бащата Фори и майката Беатрис за нашите деца, нашата гордост и сила. И за Десислава и Любомир, брат и сестра, с усмивки топли светът ни озаряват, с любов и смях изпълват всеки ден и час. Фори и Беатрис винаги до тях стоят, за децата си се борят. И поздравът продължава за Фори, патрона от Добревци. Няма кой да го бутне шампиона. И поздравът продължава от Беатрис за нейния съпруг Фори по повод рождения му ден. Одел бахтай с типе, тедел меромес, винаги наопред е жал. О шампион!